Здравейте на всички, които се интересуват от фазите на Луната, енергията, как се движи, как ни действа. В енергията на Луната в Скорпион, на пълнолунието в Скорпион, с което в момента се намираме, това е една много силна трансформираща енергия за всички. Няма значение каква зодия сте, всеки ще го усети по някакъв начин. Дали ще има някакво осъзнаване, дали ще му се разкрие някаква тайна, или просто ще му дойде някакъв инсайт. Сега ще изтегля тук 3 карти Таро, за да видим какво ще ни донесе пълнолунието в Скорпион, което, да кажем, в близката седмица ще има най-силно влияние. И така, разбъркваме картите. Отшелника. Първа карта Отшелника. Звездата. Светът. Това, което мога да кажа по тези карти е, че ако до сега сте живеели в изолация, или сте се били затворили просто в себе си, чисто емоционално, били сте в някакви размисли или просто сте преживявали някаква стагнация и сте търсили себе си, сега точно както този учелник държи този фенер, определено ще ви просветне нещо. Пълнолунието в Скорпион ще освети това, което трябва да видите. И това е нещо, за което вие много време сте мечтали. Ето звездата. Звездата говори за мечта. Тоест, най-вероятно вие излизате от това учелничество и виждате пътя, виждате пътеводната светлина, с пътеводната звезда. Виждате на къде трябва да направите следващата крачка по пътя към осъществяване на своите мечти. И Вселената определено ви е гръб. Пада се светът. Това е последният от големите аркани. Той винаги говори за приключване на един етап и започване на друг. И то на такъв от качествено ново ниво. Вдигате нивото. Всички ние вдигаме нивото. И тръгваме по пътя към нашите мечти. Какво по-хубаво? Да благодарим на Вселената и на пълнолунието Скорпион. Хубав ден!